Избери подарък от зимната колекция на Walkmax. 3 уникални модела бутуши, които гарантират 100% топлина, удобство и стабилност и в най-лютата зима. Като видях колко много добре се чувствам с Walkmax, си казах, това е обувката за мен. Представяме ти невероятните Outdoor бутуши. Тайната на бутушите Outdoor е в комбинацията между патентованата заоблена подметка на Walkmax и иновативната стелка от Ева Пяна. Walkmax Outdoor не пропускат вода и те предпазват от студа и вятъра. Новите дамски бутуши Walkmax. Идеалният избор за дъжд, сняг и студ. Новите дамски бутуши Walkmax с нов елегантен дизайн и разбира се запазената заоблена подметка Walkmax. Много се чувствам добре. Направо се едно не съм в бутуш, просто много удобно. Открий новите Walkmax Anti-Slip бутуши. Те имат вградена в подметката патентована ОС система против подхлъзване. Подметката е изработена от издръжлива Ева каучукова смес. Walkmax Anti-Slip имат специална изолираща стелка. Горната част на бутушите е направена от водоустойчив материал. Подплатени са с термоизолиращ слой. Важното е удобството, да се чувстваш комфортно. Това е важно. Избери топлите и меки Walkmax Outdoor с иновативна стелка от Ева Пяна. Само за 149,90. Спести 20 лева с клуб 5 звезди. Обуй за празниците новите Walkmax дамски бутуши. С тях краката ти винаги ще са топли и сухи. Само за 139,90. Попитай за клубната цена. Подари за празниците Walkmax Anti-Slip. Иновативни бутуши с екстремно качество. Само сега с 30% празнична отстъпка. Не се бави, вземи ги още сега и спести 60 лева. Потърси ги на Walkmax BG и в магазини Topshop. Поръчай още сега на 02 80 843 81. Walkmax. Разликата е в подметката.